Допълнителна обработка. Полагане на тъкан. Разтворът може да бъде защитен и чрез полагане на тъкан. Тогава трябва да поддържате тъканта постоянно влажна, за да постигне защитното си действие. За тази цел може периодично да я навлажнявате с маркуч или апарат за дъждуване. Изсъхне ли тъканта, тя вече няма в пълна степен своето защитно действие. Колко дълго трябва да остане тъканта влажна и върху повърхността, отново зависи от използвания материал за възстановяване, дебелината на разтвора и условията на средата.